Тежки са майчините сълзи по моите погубени сестри. Твоите дъщери, бабо, са спасени. Изпратейки още преди време у дома на горната земя. И вас искам да ви отведа. Юначе, сине, Бог да те благослови. Зарадваме ти на старини. Върнахме се и невести водим, тате. Върнахте се, виждам. Чита ви с моми. Но за мене сте като сами. Щом за брат си нищо не узнахте, силите си в едно не събрахте. Как на свобода ще се веселя? Син не съм прежалил аз сега. Тук съм, жив съм, тате. Синко! Сестрици, мили, мои свидни дъщери, утеха сте ми в старини. От ламята синът ти ни избави. Бог в нужда да не го забрави. Опитаното слово на делата по-истинско е и от чудесата. Сега на всички добре сте ми дошли. Под покрива ми много дни. С любов живейте, имот доволно има. И силата ви ще е непобедима. Амин. Амин.
Деца, струваше ли се тишината? Какво разбрахте от приказката? Какви качества имаха братята? Всеки брат по-отделно. Забелязахте ли някое качество? Най-големия, средния и най-малкия брат? Най-малкия брат. Какво качество имаше най-малкия брат? Сила, а пък другите му братя имаха слава. Не, те също бяха силни, дори може би бяха по-силни. Едно качество, което може да притежава и най-слабичкия човек, и мравчицата. Какво качество, деца? Благородство и смелост, нали? Не мускули, не само мускули. Как ли казваш? Да. По-големите също били смели, но не чак толкова много. Малкият бил по-смел от тях. Той победил ламята. Първо първата глава, после втората, накрая третата. Така, но големите братя, освен че бяха не толкова смели, а може би имаха смелост, но какъв недостатък имаха деца? Бяха лениви, нали? Единият си хапваше и заспа. Като хапнем, нали не се приспива? И двамата малко мързеливи. И леко страхливи май бяха. Обаче бяха горди, все бутаха малкия брат пред баща си. На тях първо да даде мечовете. Има ли между вас такива, които всичко искат за тях първо, без да знаят дали наистина могат да правят това, което, да го понесат отговорно? Има, нали, които искат това? При теб не. Ти си малкия брат, и ясно. При теб е само качество, добре? Аз съм големия брат. Ти големия ли си? Големия, но няма да спиш като дойде ламята, нали? Тъпотина съм на Ламята не е истинска деца. Къде са ни приказките? А ламята и тя се получи вече да не ходи да краде. Нали така? И стана добричка. Пак ще израстат глави, но той път ще бъдат добрички, усмихнати. И послушна. Нали? Нали така? на 3 години. На 3 години си. Браво на вас! Все сте големи, дано да сте послушни. Слушате ли? Да, ето слушай децата и обещавате ли да бъдете смели? И ако има нещо лошо, веднага да внимавате да няма лошо, нали? Да се пазите вие и другите да пазите от лошо. Но смели, разумно деца, не да се впускате в някакви глупости, а да помагате на мама и тати, нали така? Никога не. Аз помагам на мама. Добре, браво. Ти си малкият брат. Пожелаваме на всички да са малките братя, смели, разумни, благородни. Той не искаше баща му да тъгува повече, нали? Да. И да сте послушни много, нали обещавате? Момичетата да бъдат като принцеси. Желаем ви здраве и да бъдете ученолюбиви, за да растете умни и смели. Да знаете, като това детенце, което е представило вашата градина и е заело първо място, нали? Ще слушате госпожите, да? Те ви учат на най-хубавите неща. Приятен ден, деца! Чао, чао! Виждате!